национала на Ангола. Към украинеца Пластун. Много добре видя Кирил Десполов. Той ще подава към наказателното поле. Центрира на лесната града. Спас Делев успява да отбележи. 73-та минута. Удоворец отбелязва така важния втори гол. От отново поглед към атаката. Изключително важна роля тук, дами и господа, на Игор Пластун, който намери Десполов, който пък на свой ред втора асистенция в матча. 11-та в първенството. Успя да намери Делев, който видя пролуката в защитата и успя да връхлети върху топката, пращайки я неспасяемо в мрежата на Гошев.